Братя българи, чуйте гласът на интернет телевизия Тангра и на лидера на патриотично движение за спасение на България и благоденствие на народа Йоло Денев. България изживява трагични години. Политическата класа от безродници, башибозуци, еничари, мародери провежда геноцид за грабежи и унищожение на България и българския народ. Тя провежда открита, жестока гражданска война за унищожение на българската държава и българския народ. И затова изходът за спасение на България и народа и за неговия възход е единствен – революция. А това значи промяна. Никой не говори за кръвопролитие, за убийства. Ние говорим за промяна, защото в България се извършиха на 10.10.89 година контрреволюция и беше възстановен чудовищния капитализъм. И ние сме длъжни да унищожим феодално-капиталистическата система и да бъде заменена с нов държавен строй на справедливост и социална държава. И за това революцията значи промяна в интерес на България и българския народ. Всички вие виждате всекидневно и го чувствате, че беше унищожено всичко. Вашата сигурност за живот, за имота, ограбва се вашия дом, вашия труд, унищожиха се образованието, селско стопанство, земята, унищожиха се всички социални придобивки. България обезлюдява, селата обезлюдяват. Има села, които живеят един, двама, трима възрастни хора. Читалища са унищожени, магазини, селата са пусти, България обезлюдява. И за това ние сме длъжни да се борим за спасението на България. И повтаряме, че единствен изход е революция, промяна. И за да има човешки живот на българския народ, значи незабавна коренна промяна. Безработицата е страхотна, 40-50%. Заплатите са най-ниски в целия свет, пенсиите са най-ниски, грабежите са страхотни. През турско робство не е имало такива данъци и такси, както и днес от тази политическа банда с башибозуци. Само за една година се ограбват български народ повече, отколкото за 500 години турско робство. И затова ние трябва да се организираме, за да спасим със собствени сили и да следваме зовът и думите на Бенковски, на Левски, на Ботев, че спасението е в нашите собствени сили. Ние да не очакваме от Европейския съюз, който ни ограбва и защитава политическата класа. Америка, САЩ също провежда политика за унищожение на България, българския народ и подкрепя политическата сган, и в тази връзка тя бездейства и с дела и бездействия подкрепя исламизацията, турцизацията. И по този път, който вървим, не след 40 години, след 3-4 години България ще изчезне напълно като държава и като народ. Безработицата ще накара много от младите хора да избягат. Възрастните няма да намерят работа, няма да изкарат до пенсия. Идват след 3-4 години турското робство 2 и при това положение няма да има за българи работа, няма да има пенсия. И затова ние сме длъжни да спасим децата си да не бъдат роби в харемите и в кабаретата на Европа. Сме длъжни да се борим незабавно за промяна. И то още тази пролет. Изпуснем ли да дойдат пак на власт след изборите същите, които 23 години ушават България, с България е свършено. Те целят да образуват пак тристранен съюз на ГЕРБ, ДПС и Кунева.
Затова ние не трябва да позволим всички безработни, отчаяни, изнасилени, ограбени, трябва да се обединим и спасението е да кажем на депутатите, на парламента: вие сте дали клетва да ни служите, а вие не изпълнявате, вие сте клетвопрестъпници. По този начин даже в Конституцията пише, че вие сте държавно изменници и заслужавате да бъдете вкарани в затвора. Това с делата си вие доказвате, че сте врагове на България и българския народ. Правителството провежда антибългарска и антинародна политика и не изпълнява и то клетвата си да служи на България и българския народ. И за това трябва да бъде сформирано патриотично правителство от експерти, което да подготви бъдеще истински парламентарни избори. Виждаме, че те не искат да отстъпат доброволно властта и заграбените милиарди и за това те нямат право да организират бъдещи избори, защото ще их фалшифицират. И за това други хора, патриоти, честни българи, енергични, трябва да сформират експертно правителство, като да проведе изборите и незабавни реформи. Първото, за да не умрат милиони българи, веднага да се дигнат пенсиите на 250 лева над границата на мизерията 250. След това трябва това правителство да бъде, и депутатите да бъдат задължени под натиск на народа, стотици хиляди, които да застанат пред парламента и да кажем: искаме незабавни промени, защото вие сте като престъпници, да гласувате закон за честни избори и тези министри, депутати, милионери, които са участвали в управлението, в грабежите, унищожението на България от 23 години и 2 мандата, нямат право да участват в бъдещи кандидата президентски парламентарни избори. И за това трябва под натиск да бъде гласувано и по всички телевизии оповестено. Това е първата крачка. И веднага да се сформира под натиск експертно правителство. Повтаряме 100 пъти, да се знае, че това е спасението. И за това не се плашете от думата революция. Не казвайте така примиренчески: ма нищо не може да се промени, те са заграбили финансите, банките. И казват: нямало пари. Няма ли пари? А защо само в чиновници от НОИ раздадоха 6 милиона лева? Защо и в депутати, и в министри си раздадоха премии и казват, че това е тайна и не трябва да казват по колко са вземали премия за Коледа? А пари има. И сега виждате, че масово се надига народа, протестни действия срещу космическото повишаване на цените на парното, на тока. И затова спасението на България е поддържавяване на всичките тези дружества. Парно, ток, вода, смет, лекарства, банките, алкохола, цигарите, петрола, мобилните оператори и всичките други подобни. Златодобива милиарди се изграбят за чужди фирми. И всичко това, ако се удържави, а то само може да стане под натиска на народа, който иска да живее човешки, ще дойдат 33 милиарда годишно печалби. И при това положение още един резерв има. Тези управляващи мародери са създали десетки фундации, разни агенции са начали техните жени, дъщери работа. Това държавния апарат трябва да се съкрати 50 на 100 и оттам ще дойдат милиарди. 33 милиарда и веднага още утре пенсиите се дигат 5 пъти и заплатите 5 пъти. Значи пари има, но ние трябва да се борим да извоюваме нашите права. Нека да последваме примера на народите в Африка, в Гърция, в Франция, в другите държави, които се борят за своите права. Може си представите, преди години в Чехословакия повишили цената на млекото само с 3 стотинки и народа се надига и веднага излива млекото по улиците
и веднага извоюва своите права. А ние всеки ден ни повишават цените на десетки стоки, а ние мълчим и търпим. Ние човеци ли сме? Имаме ли някакво човешко достоинство? Защо не мислим за нашите братя, за нашите сестри, за нашите деца, че ги обричаме на робство и на смърт? Защо не мислим за нашите родители, които са работили по 40 години, а сега получават пенсии 110, 120, 140, 200 лева, които са по границата на мизерията? 50% от българския народ гладува под границата на мизерията. Безработицата е над 1 милион, а ние търпим и мълчим. Позор и престъпление към нашата съвест, към пролятата кръв на Бенковски и Левски. Сега наближава годишната учестването на обесването на Левски. Защо проля кръвта си Левски, Бенковски? Защо беха жертвите в Батак, Брацигово? Защо бяха избити 30 000 в априлското въстание? Защо е тази пролята кръв? За да бъдат сменени турските паши и грабители с български, които ги надминаха. Това не са политици, това не са българи, те не са човеци, това са злодеи, грабители, унищожители на всичко българско. Продават и ние мълчим. Държавни приватизации са най-бандитската дейност, която познава човечеството. Виждате и в какво стана в Сопот в завода. Съкръщават 1000 човека и казват от специалисти, те трябва да отидат камериерки, трябва да отидат специалисти да правят баници. Това никъде го няма по света. Америка унищожава ли своите атомни и такива военни заводи? Напротив, тя иска да унищожи нашите, за да не печелим ние. Спасението е и в това ние да не позволяваме нашите войници да воюват за американски интереси в Афганистан и да харчат 1 милиард годишно. Спасението е тези войници в България да бъде възстановена службата задължение по 1 година, за да се възпитат младежите в патриотично възпитание, в колективност, в труд да работят. И тук, като в тези години, да се възстановят хумовите закони и войниците, като трябва да защитат България и българския народ от престъпниците и групировките, да тръгнат с автомати по улици, по села и градове, да спасат България. Освен това, да не се дават сега за пари излишни милиони за купуване на стари железа, някакви си самолети, а трябва, за да бъде сигурна защитата на България, да купим най-модерните ракети, само ракети, и които да са сигурни, че не се прихващат от радари, защото Турция и Гърция трепереха от българските радари, които бяха продадени, не унищожени, само една унищожеха, другите ги продадоха на Израел. И по този начин България стана разграден двор. Българите без да питат, ние трябва да се възстановим и да гласуваме закон около задължение под натиск парламента за постоянни пожелания на народа референдуми. Но референдум, за да не се качат излишни пари, 10-20 проблема едновременно. Примерно за членство в Европейския съюз, за американските бази, за пенсии, за работа, за безработица. Десетки, 10 и то веднага, незабавно. Не може ние да оставим в ръцете си България и живота си в една група мародери, които ограбват и последния залък на българите без капка милост. И за това повтаряме и 1000 пъти ще повтаряме, че революцията е промяната на 180 градуса и унищожаването на феодалния капитализъм е повече от задължително, спасително оръжие за спасение и възход на България. Братя българи, събудете се! На революция, промяна за спасение на България и български народ, за да има България на карта и ние да живеем човешки още днес, а не в гроба. Благодаря ви!